Включително някакви снимки има котки, някакви там. Не знам, тигри. Аз тя на Б. Уж да и тази мачка. Прави една хвоста. Аз мисля, че съм убитъл все пак. А мога, няма никой, опаси май. Браво, но чот това е видно. Кто с кого прави, бе? Това на Ба. Минавам през мит. Бомба битуме. Един падна на мит. Айде и други. Седат и чакат, серат на кашон. Не знам, то още не излязе и наби малко хета, брат, ама не умрях. Толкова каска му набих на един. Оф, плиз, какво иска това сега? Иска да му... Това иска да му набие кофто още три пъти и да се маха. На лонг са майли на пишерешът Б. Знаете. Запали върт лонг. Значи може и шортът, да знае. Аз ще му на шортът към Би. Шортът ли? На бъто няма никой. Аз ще хова на лонга да видя всеки случай. Още един. А на един лонг. Това е такова в търна. Кой беше пред мене, бе? Някой на шорта помогне, приз. Нисам. Как само един? На шорта е, не знам. Умря. Бра. Бач, значи, давай там... Ходи това, ходи лога, ще ходи шорта, бър. Добре. Ба, научих се да играят CSD, бе. На бъто ли? Тия ви заплесват манете ги, нека си... Ще прости. Ма ютуб то, такъв ютуб ще му дам. Не са. Къде има бомба? Лора, на ПЗ. И има един там. Бомба тунел. Къде е са крито? Та игра е нашата. Абе, ме чуеш, че ето добавя в групата, бе. Къде е, бе? Той си има CS, там геда бълко нещо си. Коя група? Е, тука на CS взели сме всичките, бе. Тага, няма, той не мога да разбира. Да, бе, да. Най, прати инвайт. Не, са. Чека ли със скаут тяхна база? Аз съм на 12. Ано, гледай мите. Лонга винаги има един, умър. Един зад врата на лонг. Тим на лонг. Това е или на 6, или на 7 кръв. Та игра си рез на CS, брат, като ми говорите много тър път. Един е на 5 и другия е на толкова. На лонгс. О, what? Това стреля го, ама нещо ми дръпна мишката нагоре на жълбоце. Нашия лонг го прави геда бълва, не знам. Ножка и бързо. What the hell? Вега. Браво. Това.
Имам дефюз кит. Това ми напомня като хвърля смока за... Айде режи, режи, Ахмед Борат той нарежа бомбата. На нас по клипа. Не мога да я открия, къде е бомбата, къде е? First person, просто пуснал ли си я да я видиш? Той да не ти е хизи. Да. Виж какво харамбе ме убива. Маймуни, шимпанзета, горили, насекоми. Трима или... Трима май чекалят с скаут, АВП... Следващия път. Куда гледаме? На лонго съм, то не знам дали има нужда за... Але... Не са какви машки, флашки ми е там обър. Не знам колко че има. Един шорт, двама шорт. Има шорт, всички шорт. Сираш. Видя го. Пата, стрелям го в него и нищо, 4 на 4 кръв. Браво. Куршумите къде отиваха, не знам. Толкова куршума и тоя да намре, бах ти терорист. Шанс, брат. Саш се сабскрайбна, така ще го сабскрайбна. Е са. Сега ще го субскрайб нас. То, кой, кой не снима, бе? Кой е тъшорът, аз ще се оправя много. Към бъса. Мира му чорт. Аз от сити. На шорта ли бяха тия? Бомба тунел. Флаш. Флаш. Браво. Браво. Аз не мога убия никой, те тия се не показват. Те ги е страх, бе. Аз не мога оцеля никой, брат. Тя на лонга никой не иска да иде. Аз не знам дали да хода, аз ще ида на... Не знам, Мара ще хода, защото... Да дойде ли с тебе, или? Няма, не знам как искаш, то... Няма да има никой, или ще има един най-много. Няма никой бат. Бах ти кофта на лихто на въртата. Тя ако не е награда. Има още малко. Тош. Шорт май. То няма никой. Флашам отгоре. Флашам отгоре. Малко. Бах ти тоя на стената на 50 кръв на ярс. Бата, ние с тебе го стреляме и той си е жив. Да, бах. И си стои там и си стреля. Ти излезе, аз казах за флашка, ама ти излезе. Къде, нали ги убихме? А на единия имаш АВП, ама като се показах такава кофа му дадох със снимката, че... Стана лошо. Те постоянно чакали, те дори не излизат.
Furam flashka pak. Ej, zako napravi stavlja. Aš, flash mi gore. Jedin pitolet. Na 66. Na 56. Добра е. Малко ме стресна тоя спидераст. Ано, къде умря? Шорт. Ама той вече, той е убит. Той е само един ласт. Или ще е на АТО, или на БТО. Добре, това мисля, че е сейф. Сейф, ма. Абе, я погледнете. Я погледнете да не АФК, бе. АФК е, бе. АФК беше, да. Те тя не искат и да кажат да го търсим. Е, ба, ти глупостта. Да, ма. Айде, GG, един е лесно. Ай на нулата, момче, те искате. Добре. Фурна флашка, да знаеш. Сега флашка. Там е един. Знаеш къде чекали? Зад вратата. Къде? На ярда? Е, тука. Внимавай. То умря, бе. Иде от тях на база до кола. А тя по е до кола, бе? Браво. Аз не мога хитна никой. Взимаш ли си нещо дава ли ти? Не. Не, не. Това са 5 кило. Ако всички са кифите, бе, да. 17-0. Чака ли тяхна база? Те сега са двама. Двама на бито. Аре не им дайте за на трон, пълва са. Аре да нашите. Минус 28 минду. Падна, падна дума. Вай, виж го къде чакали, брат. Браво. 11-0, айде. Още една е. На 12-0 майни правеше автоматична победа, не съм сигурен. Чакай, кому да си пътят касапят? А, аз съм на още една. Я дайте нова пътя. Тяхна база чекали са АВП-то. Ага, двамата не. АВП-то, а не. Умре. Двамата не. Май ще дадат от Б, не знам. На Б.
Идват. Тук е хубаво тесно. А, не. Браво. Няма ги. Браво. Няма ги. Няма ги. Отивам с шорт. Знаеш какво на лун? Чакай ли на лунга? И как умре. Вау. Умре. Да три акцеса учат. Айде. Айде, другия лефна. Да, гранит за бот. Слага там котки, някакви... за изображение, уникално. Като котки. Чакай ли сега пето или скаут? Дай ми такова види. Добре, овците един дай. Малеко, айде. Остай да го оцеля, взема си. Диня се беше кашил на кашон. Оцеля игра после. Кой киш? Оцеля игра след това ще играеш. Да бе, да бе, ето трябва играта да му откажеш. Правиме сега Уин, след това Люси, това е. Пепел ти на език. Лон? Това смок беше ESL смок. What the hell? Изи. Изи. Майко. Аби, изи. Ааа, шлонки това е. Напишете good help. Това само една врата и това е, what the hell? Ааа, шлонка и това е. Камбак изрилват. Там никой няма да отиде. Когато пишеш easy, ау мале. Ботът е шмина цялно мито. Ай, те са клани, ай вижте. Аз ги убия. Бомба да ни те. Давай. Влизай. Набито момчето. Влизай, влизай. Без страх. Ха, глави. Бате. Айде. Ранк! Салам от ранк. Дало. Не. Та ранк не. Мен ако ме ранкне на го отново 2 НС, няма. Няма гейбън. Не. На мен... Като ме ранкна вчера, чаках много време докато ме ранкне. В смисъл 20 секунди и някакви още толкова ми изписа го отново. Но направо пастия. Ах, штенно.